Здравейте на всички, аз съм Жиката БГ и днес ще ме гледате на един любителски турнир по тенис на маса. Бях снимал това от доста дълго време, обаче признавам си, малко ме домързя да го обработвам и затова се забавих с качването на клипът, но ето, че най-накрая се навих и нека да започваме. Добре хора, на първият матч се паднах да играя срещу човека от А група. Играл съм в тази зала само веднъж и светлината тук ми е доста странна и беше малко трудно да играя първоначално. И то не първоначално, ами на целият турнир не играх чак толкова добре, понеже не бях свикнал с залата. Но да видим дали ще успея да се справя. Между другото, човекът срещу когото играя сега е контузен, така че не играе в пълният си потенциал. Ама тия сервизи от тази група са ужасни. Но накрая аз с два мои сервиза му взимам първия гейм. Той просто ги пере и каквото стане. Не се опитва много. Обаче влезнат ли му, трудно се връщат. Това на мен ми е любимата комбинация. В момента наистина нищо не правя. Този път му влезе. Това е световна класа. Гадна мрежа тук. Този път, за съжаление, загубих геймът. Лека вечер. Не мога да му разчитам сервизите. Всичко ми беше наред, само трябваше да вкарам топчето. Не, пак този навик да се опитвам да се къскъся зъб. Моят зъб не е за сечене. За тази работа, ама само да трябва да го вкарам. Ето това означава да имаш контрол над топчето. И с този негов лик, този гейм ме разбива. Дори не ми играе сериозно. Трябва да се стегне и да взема поне още един гейм. Ама като не знам как да атакувам с бекхенда, трудно ще стане. Сеченето очевидно не ме спасява. Единствено форхенда ми. Бре, стана бе. Тук сеченето някак си се получи. Обаче дигнали му е малко и веднага ме стреля. Никакъв шанс тука. Това ми беше шанса да взема гейма. За съжаление го пропилях и загубих. Тук сега вече ще играя с човек по-на моето ниво, така че имам шанс срещу него. Само трябва да се оправя бекхенда. Така, не е нужно да блъскам всяка, просто да вкарам точното в масата и като ми дойде удобно тогава. Особено сега като бекхенда ми е зле, е хубаво с бекхенда просто да насочвам. Защото става това. И с този сервис взимам първият гейм.
Мощен форхенд. Леле, до сега човекът от тази група, както ме измъчваше с неговите сервизи, сега срещу този противник, неговите сервизи са ми детска игра. Този път успях да се направя атаката с бекхенда. Ама е много зле наистина. Трябва само така да правя. И ето, че отново с сервис успявам да взема геймът. Ей така да можеше всеки път. Ей, това ми е играта. Мале, тия как успях да ги вкарам така без да се преместя, не знам. Ето, сервис няма връщане. И тук успя да направя доста хубав бейкхенд флик, с който си изградих атаката и спечелих играта. Сега гледайте какъв бой ще ям. Аз съм с една специална хилка, сама игра. Затова ще падам. Бе, той се вика, че него всички ще го бият, ама накрая винаги се снима с победителите. Доста труден играч, постоянно си сменя зъбите на хилките, така че ще бъде предизвикателство. Пък и аз особено с този бекхенд днеска направо не знам. Пълен ужас е. След 200 грешки ще стане. Видяхте ли? Което си е хубаво. И тук като обърках сервиза, трябваше да съм загубил, но той реши да ми го опрости и продължихме да играем. И реших да се възползвам от това на макс. Тази уникална игра можеше и да продължи, но накрая той трябваше да удари мрежата и всичко приключи. За сметка на това пък, следващия гейм се развилнях. И ето, че успях да взема този гейм. Много е добър. Много е добър. Значи пазете се от това. Той е много добър. Макар че сега като гледам клипът и той не ми играе особено сериозно, така че трябва да го победя. Но трябва много да внимавам с бекхенда си. Сега чак толкова вече не трябва да му ги подхвърлям. Това сега, как успя да го изпусна? Толкова хубаво си го изградих. Трудното върнах, лесното го усрах. Днеска май само това мога да правя. Лош. То бива, ма чак пък толкова зле да ми е бекхенда вече. Поне за бъл от време на време го бърка. Ама аз днеска съм толкова зле, че не може и да бъде и губя и този гейм. Добре се справих срещу забивките му, ама дропшотовете още не знам как да ги връщам.
Може нещо да им влезне в главата, като правя така. Май, няма да е. Най-накрая нещо по-хубаво. 90% от взетите точки са на далечият му форхенд, понеже го мързи да се премести. А 99% от моите загубени точки са грешки с бекхенда ми. Не е нужно да се силя, просто трябва да вкарвам топчето. Само удобните може. Обаче след хиляди грешки, накрая загубих играта. Наистина се надявам тази игра да бъде по-добре от миналата. Ако нокаутирам опонента, може да получа и служебна победа. Май го оплаших с първата топка. Това рядко влиза. Ето че и аз почнах. Казах ви, днеска това е единственото нещо, което ми става. Тия стават по късмет, повечето ги изпускам. И ето че ревърс сервизът ме спасява тук и взимам първия гейм. Защо играя толкова лениво? Ай, каква мрежа само. Добре, тази игра определено съм по-добре. Само като играя с форхенда. Тук вече няма място просто да се преместя. Много е тясно и не мога да отида толкова настрани. Каква контра. Вече просто ме вижда, че имам нулев бекенд и само да ме подхвърли там и съм до там. Не всеки път. И след тази отвратителна грешка загубих този гейм. Какво ми става? Един път да си направя моята комбинация и той да ми удари мрежа. Как това става един път на милион, пък всичките други пъти е грешка, не мога да разбера. Мале, как ми връща забивките и че и ги върти и идва много гадно. Ай, това за малко да не влезе. Ще стане много интересно разиграване тогава. Този гейм обаче забивките ми изобщо не се получаваха и го загубих.
Наистина в момента имам чувство, че играя срещу българския Адам Боброл. Мале, това как се завъртя? Днеска съм просто много вдървен, стоя изправен и не се движа и оттам идва целият проблем. Она пак се завъртя и как успях да я върна, не знам. Този път не бъркам. Ай, от мрежа на мрежа. Без малко да влезе. И тук накрая избирам правилният сервис и печеля геймът. Ето, че вече сме в контрагейма. Той не атакува, само подхвърля, така че просто трябва да издържа психически. Мога да го победя. Не е нужно да се седя толкова, просто да влезе. Скачам като кенгуру. Като започнем да играем на атака и повечето пъти го надигравам. Да, повечето. Ето за това не е добра идея да се силя. Няма просто трябва да се преместя и бъркам веднага. Вече почнах много да се сривам психически. Ето това е. Ох, пак тази завъртяната едва ме връщам. Проблема на тези като ги връщам е, че така ми се разтяга рамото и това води до контузии. И накрая просто наистина не успявам да издържа психически и губя играта. Така излизам четвърти от групите. На първата елиминация се падна да играя срещу човек, който тепърва се учи и не ми беше проблем да го победя. Така че да преминаваме към шестия матч. Паднах се да играя срещу противник с доста кофти стил на игра, който миналия път ме победи всичките геймове с по 11 на 3, 11 на 2. Да видим днес как ще се справя срещу него. Не е добре. Що като ми върне първия топ-спин и не мога да направя втория? Вярно е, че много ги натиска и много трудно се връщат неговите топки, ама не е невъзможно.
Виждате, че се опитва да играе бейкхенд от форхенд страната, така че ще трябва да се целя на там явно повече. Защото той е научил само един удар и само не го прави. Обаче го прави много добре. Но не знам дали ако му подхвърлям топките няма да имам по-голям шанс да го победя. Понеже той само чака да му я атакувам и да ми я подпре рязко и оттам аз вече не знам какво да правя. Защото той просто ги натиска страшно много и аз не мога да ги издърпам. Не съм толкова добър. Единственото спасение е да се целя в ъглите на масата, но не съм толкова добър. Понеже той стои в средата на масата и оттам хваща всичко. И ето, че и този гейм бях разгромен. Не се ли отуча от навика да се къса за бът, никога няма да се науча да играя. И в играта на сечене не мога да го надиграя. Ще полудея. И тук сеченето ме спаси, ама не е добра опция това. Цели се в ъглите, не в него. Ей така, атаки на форхенда му. И с мрежа може. Може и да загубих, ама поне накрая загубих с стил. Това последно разиграване си беше уникално. Хора, това беше турнира за днес. За съжаление не успях да го спечеля, но както виждате не съм в най-добрата си форма, понеже както ви казах вече работя и нямам време да тренирам като цяло да играя и съм загубил определено ритъм. Виждате, че от време на време правих разни хубави разигравания, хубави удари, точки, но бяха рядкости, не може да ги поддържам, да ги правя така постоянно. Виждате, че останали са ми умения някакви, имам изградена мускулна памет, както се казва, но като не го тренирам и не мога да го усъвършенствам. Сега съм си в Стара Загора, така че ще тренирам, ще ходя на тренировки и ще гледам, като се върна в София, веднага да отида на някои турнири да го снимам, за да видим дали има прогрес и се надявам да спечеля скоро нещо. Защото от последния път, като спечелих лигата в петък, не съм печелил други турнири и надявам се да успея скоро да спечеля отново нещо, така че пожелайте ми успех, хора. Това е всичко за днес. Благодаря много, че гледахте клипът. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, не забравяйте да харесате, да се абонирате и също така, който иска, може да ме последва и в Instagram. И ще се видим следващия път. Довиждане!